Целта на моята разходка беше да попадна на улица Екзархиоси, където няма трамваи, където сградите са от миналото. Страхотна улица. Това идилия попаднах. Номер 49, вижте вратата. И в хубавото време е много оживено. И е просто уникално тук за разходка. Виждаме Чарли Чаплин на фасадата. Обаче идваме към тази част. И ето го този уникален балкон, тази уникална къща. С едни растения е покрита от едната и част. Минаваме пак покрай една много интересна сграда, на която висят кънки, ски и колело. Апартаменти под наем дават тук. Тя продължава и нататък. Страхотна улица, страшно спокойна и с доста засилено движение сега в хубавия топъл ден. От самото начало на тази част, където няма трамвай, се започва с такива пространства. Продължавам към още по-отдалечена част и става все по-тихо и все по-приятно. Красивите тихички преки. Стигнахме до Столична дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Това е срещу пожарната. Отсреща е същия дух. Непрекъснато се разминавам с хора, които се разхождат в този хубав участък на София. Пак заснех страшно много места, пак заснех много неща, така че пак ще има и втора част.